Може да ми гледаш на мен какво правя. Какъв си ти? Ти си на 12 години ми викаш какво правя. Кажи! Кажи, кое имам? Ай, кажи де! Какво има? Ти си на 12 години, така качвам аз тук на... Качвам аз тук на прозорец. Абе, я изчезвай от тук и ти, бе. Да те качвам аз на прозорец, 12 годишни лапите си качвам аз на прозореца. Точно така. Ей, така искам да бъде лайфа.